Украшението на четвъртфиналите в Карабао Къп. Тотнъм Манчестър Юнайтед 4-3. Това е ключовият момент и мигът, в който сякаш Тотнъм спечели двубоя. Гола директно от ъглов удар на Хюн Ми Сон. Гол, за който ще говорим надълго и на широко тук в студиото с Ивайло Боев, защото сега ясно е как се стигна до това попадение, но затова след малко, преди всичко останало, какво настрелване само между Тотнъм и Манчестър Юнайтед. В крайна сметка 4-3 и чисто емоционално, дори ако искаш като привърженик на Манчестър Юнайтед, с какви чувства излизаш от тази среща след тези 7 попадения? Чувствата са противоречиви. Разочарование от загубата, но се радвам, че видях, че отбора показа характер. Нещо, което липсваше. Характер и воля за победа. Върнахме се в матча, вярно с помощта на Фрейзър Фостер, но футболът е игра на голове, които са вследствие на грешки, индивидуални или колективни. Видяхме 4 вратарски грешки в този матч, по 2 за всеки отбор. Така че, според мен, чувството, че отбора се върна характера, желанието за победа, волята,